Нашият любим отбор ФК Добруджа 19-19 играе мачовете си на стадион Дружба, построен с доброволния труд на гражданите на град Добрич в края на 50-те години на миналия век и открит официално през 1960 година. От тогава до ден днешен той носи името Дружба. Това име остава сърцата на поколение любители на футболната игра поведение. На този стадион се израснали стотици футболисти, постигнат са най-големите успехи на футбола в Добрич в неговата близо 100 годишна история. Ние, привържениците на Добруджа, от агитката на футболния отбор, обаче смятаме, че името Дружба вече е изиграла своята роля. Освен това, за съжаление, той е твърде общо и по никакъв начин не позволява стадиона да се свърже с Добрич и Добруджа. Съвсем наскоро на 19 юли се навършва 100 години от рождението на един от най-големите добруджански герои, капитан Димитър Списаревски, наречен още живата тълпила, роден в Добрич. За съжаление, обстоятелствата налагат още в най-ранна възраст той да напусне родния град. Възпитан дух на любов към род и родина, израснал в родолюбиво българско семейство, Димитър Списаревски избира военната кариера, за да служи на отечеството, ако се наложи и с цената на живота си, както и се случва. През 1942 година над Скопие, поручик Списаревски сам пленява тежък американски командировач. Още първият си боен полет на 20 декември 1943 година Димитър Списаревски загива със смъртта на храбрите, врязвайки се самолет си в водача на полна бомбардировача, насочил се за поредната бомбардировка над българската столица в разгара на Втората световна война. По този начин летеца спасява животът на хиляди мирни жители. Подвигът на капитан Списаревски все още не е достатъчно познат на широката общественост. Той е почетен в Добрич с една скромна паметна плоча и именуване на улицата, където се е намирала родната му къща. Смятаме, че това е недостатъчно за мащабите и значимостта на неговата саможертва. Затова предлагаме стадионът Добрич да се преименува от Дружба на капитан Димитър Списаревски. В този начин не само достойно ще почетим подвига на героя, а и ще свържем името на стадиона с личност, пряко свързана с Добрич и Добруджа. Само ще посочим, че това е практика в редица български градове. Стадионите са свързани с местната история или с природни забележителности в региона. Например, са стадионите Ивайло в Велико Търново, Панайот Вол в Шумен, Луи Айер в Силистра, Тиша във Варна, Огоста в Монтана, както и редица други. Редица стадиони преносят имената на национални герои. Националния Силолевски, няколко стадиона в различни градове носят името на Христо Ботев, стадион Раковски в София и други. Смятаме, че с преименуването на стадиона в Добрич от Дружба на капитан Димитър Списаревски ще се спомогне за популяризиране на подвига на родения в Добрич летец сред футболната общественост не само в града ни, но и в цялата страна.